Здравейте, приятели! Аз съм Ива от Vanilla BG и днес съм се подготвила да ви покажа един страхотен нов продукт в нашия онлайн магазин. Става въпрос за ето тази хавлия за коса тип тюрбан, която се закопчава много удобно с копченце и по този начин позволява хавлията за коса да не се свлича от главата ви. Предлага се в няколко различни цвята. Аз съм си избрала ето този с маковете, тъй като маковете са едни от любимите ми пролетни цветя. И днес смятам да го отворя и да ви демонстрирам върху нашия манекен за шапки как точно се поставя тюрбана и какво представлява. Материята е супер мекичка и приятна, попива много добре водата и е направо удоволствие да се ползва. Сега ще го отворя и ще ви го покажа в пълния му блясък. Ето по този начин изглежда тюрбана в отворено състояние. Прилича на нещо като дълга качулка. От тази страна е копченцето, с което се закопчава. А ето тук е и ликът, в който влиза копченцето. Ето може да разгледате и самите макове отблизо. Както ви казах, страхотни са. Отвънка материята е леко плюшена, супер мекичка и приятна. А отвътре е класическа хавлия, произведена в България. Ето това са инструкциите за употреба от самия производител, написани са на опаковката и можете да видите как се поставя тюрбанчето. По този начин от задната страна остава и ликът, навивате и след това захващате отзад с копченцето. Ето сега ще ви покажа как изглежда и върху нашия манекен. Тюрбанът се поставя по този начин, захваща се отпред, завъртате хубаво и го промушвате отзад, така че да се захване за копченцето. И тюрбанът застава по този начин. Тя изглежда отпред.